Добър вечер и честит празник, скъпи гости, скъпи колеги. И до днес нашите циркови артисти прославят името на българския цирк на 5 континента. До тази вечер наградата за цирково изкуство ще излезе извън сферата на българския цирк. Цирковото изкуство изживява много трудни моменти от съществуването си, но има такива родители, които полагат големи усилия, средства и лично време за създаването на млади циркови артисти. На мен се пада, на нас се пада честта да обявим и носителят на икар за цирково изкуство за 2014 година. Тази прекрасна награда отива в ръцете на господин Бойчо Костадинов. Добър вечер и честит празник на всички. За всеки успял мъж казва, че стояла и силна жена. Аз бих перефразирал така нещата. За всеки успешен ръководител стои здрав екип. Така е при нас, разбира се. И в този ред на мисли искам да благодаря на хората, които се закарат, за да се случват нещата. Това е национален дворец на децата. Това са Петър Петров, това е нашия страхотен режисьор. Това е страхотният нашия режисьор Петър Бозажев. Моля вашите аплодисменти за него. Искам да благодаря на гилдията на цирковите артисти, да благодаря на фамилия Балкански, до работи списъка е много дълъг, да ни изпусна някой. На Райчо, на Алекс, на хората, които са така с голяма енергия и с голямо чувство за дълг, за да се случват нещата в школата за атракционно изкуство към национален дворец на децата. И от тази висока трибуна искам да отправя едно голямо пожелание към властимащите, защото както има хореографско училище, има балетно, има и други такива училища на изкуствата, време е, крайно време е да се помисли за цирково училище. Не за паралелно. Както знаете и правилно всички, в България циркът беше един от водещите в света. Всички помним и фамилиите, и спектаклите, които сме се наслаждавали. Така че крайно време е да има такова нещо и у нас в България. И в края, за да не отнема много времето, искам да споделя една мисъл на един известен спортист, български спортист. Продължаваме напред. Бойчо Костадинов и неговата школа за атракционни изкуства към Национален дворец на децата заслужават награда. Yeah.
Bitte, bitte.